Скандал избухна след конкурса за директор на професионалната земеделска гимназия в Силистра. Тази сутрин учители барикадираха входа на училището, за да не допуснат назначената в петък за директор Мария Илиева. В същото време претенции за поста и има и Ирена Маринова, която първа го е спечелила. На конкурса са се явили петима кандидати за директор, а победител е била Ирена Маринова и за това е била уведомена с писмо. 24 часа след това обаче получила второ, че комисията прави корекция на резултата и мястото печели Мария Илиева. И двата документа са с един и същ изходящ номер. Вашият окончателен резултат е 100 точки, но не сте класирана на първо място. Комисията класира на първо място госпожа Мария Ангелова Илиева. Като ви поздравявам за получения висок резултат, поднасям извинения за допуснатата техническа грешка. Учителите подписаха декларация, в която заявяват, че конкурсът е бил грубо опорочен и манипулиран и че няма да допуснат новия директор в сградата. Юристи твърдят, че според член 96 от Кодекса на труда, Ирена Маринова е в трудовоправни отношения със своя работодател от момента, в който е била уведомена, че печели конкурса. Това води до парадокса, при който училището има двама законни директори.